аз, понеже говорим за действено съревнование, ние от първенците, бригади, бригадирите пред таблото ще бъде целесообразно да направим една снимка пред таблото на съревнование. Може ли или не може? Или не е във вашия сценарий сега? Не искам, аз съм герой също на социалистическия. Моля ти се да ти обясниш, чакай. Добре, оди остава там, нямам време да се разправям. Яга колко много работа имам тук. Да. Кажи ми сега какво ще направите? Всичко правим пълен ремонт тук. Генерален ремонт правим на стана. Това е. Вие всичко, което сменяваме, изпочупено, всичко, което е извадено ново. Отливане, това е. 10 дена капитален ремонт на стана. Има си тук, които щаба, отиди, ще те ориентират най-добре. Това е. Нали? Сериозно ви говоря, без такова, нали? От тех ще вземе, щаба е там, отивайте и това. Сега тук постави си магнет, изключи го. Да не ме засни. Боре! Вчера ти услужих с крана, трябва черпите, що съм ти дигнал, аз тия там такова. Аз съм ти дигнал тия горе такова, че. Нямам време, след обед. Иде! Аз съм участвал в строителството на Блуминга от основи, като се строеше нов. От основи. И да ви кажа, при предишния ремонт, когато правихме реконструкцията, и когато гръмваме оня бетон, ми беше мъчно. Като изхвърлиме хилядите кубици там. Защото беше труд наш и го разбихме да го направим отново. Мъчно ми беше. Не, че ми е мъчно, че ще го реконструираме, мъчно ми беше, като гледам, че той е положен труд и го рушим. Но трябваше. Трябваше, именно трябваше. Но като гледаш, човек не може да не се вълнува. И Блуминга е наш, той е много скъп за нас. 25 години в Кремиковци да ги дадеш не е лесно. 25 години. А тук са 80% 25 годишници. И като знам, че в този стан съм участвал в цялия по строителството. И сега го реконструираме. И като гледам как си го пазят експлоатацията, в какво състояние си го държат, ми става също мъчно. Защото няма кого го поддържа. Адско експлоатация. Вади му душата докато може и никой не прави нищо по него, не сме ние, строителите. Не може да не е мъчно. Защото от техни недоглежданията цели пожари става тук. И изгори машинна зала за милиони левове. 80 000 метра кабели изгореха там по това време. Но той няма строител да не се радва на това, което е построил. Нали? Няма обект, на който да си участвал, да кажем, и да минеш през него и да не те трогни. Да кажем, ние сме участвали на Ендекато, на Централна гара. Сега като мина, просто се вълнувам, че имам дял на тия обекти. Хокейната също. Сега... Човек се вълнува като говори, не като го види, а като го говори. Така че няма строител да не се радва на обекта, в който участва. Дал дял от своя живот. Това мога да кажа. Именно кърпеж правиме. Цялата реконструкция е кърпеж. Няма голямо строителство. Защото Иван ви каза, че и моменти губиме дни за един квадрат кофраж или за половин кубик бетон. Това е лошото, това е при нас. Няма ония обект, който преди години беше един цех за 2-3 години работа. Днеска тук, утре там, такъв е етапът сега.
Вижте какво. Комбината ще си бъде една строителна площадка вечна. Кремиковски комбинат не може да се реконструира с една ръка. Това ще бъде докато съществува. Защото със всеки ден навлиза ново и ние се мъчим да го прилагаме, но това е, каза ви Иван, много трудно. Много трудно. Най-важното, че експлоатацията не ни иска в момента, когато те работят. Ние им пречим. И те пречат на нас. Защото ние му пречим и не може да произвежда. Той ни пречи и не може да си произвежда, да вършим нашата работа. И ето го конфликта, който, разбира се, той е благороден конфликт, но е конфликт. Смисъл така, аз не мога да обвиня управлението, че е виновно. Това всичко се внася по второ направление. Всичкото иска валута. Ние я нямаме. Не, че те не искат или... Но просто и на тях нема кой да им го даде. Затова ние не го получаваме. Не смеят да го кажат. Говори се само за работа, да се заговори нещо за парите. Само за работа говорим сега. Нали? В сравнение с миналата година, това време, какво сме били сега, как сме относно това. Работата си е работа, тя работа и след 100 години пак ще има. Ама живота поскъпва, а парите намаляват. Значи, дали производителността намалява или то, когато се вървеше едрото, грубото, вървеше работа. Обаче сега тук ще поставиш една врата, там ще поставиш някакво фундамент, че работата е надребно и не може да се види работа. От сутринта, ако погледнем работа, на шепи да си я вземе и да отнесем. Аз това го виждам в такава светлина. На работникът му е интересно всекъде, където работи. Що ми е работа? В момента излиза Блуминга на преден план на ремонта, защото е спряно производството и след 7 дни се възстановява производството. Това е удовлетвореността. А не може един работник да строи изсветлителен център и да не бъде доволен от него, който ще облегчи или ще увеличи производството. Такъв не виждам да имам до сега. Трябва да се има предвид, че осъществяването на реконструкция и модернизация, автоматизация, електронизация на металургичното производство е много сложен процес. Основното е, че всичко това нещо се извършва в условия на действащи производствени мощности. Тук потока от метала не спира. И в този смисъл сме поставени да работим при много тежки условия. От нощес Блуминга работи. Така че определено можем да кажем, че труда ни не е отишъл на празно. Резултатът е добър. Надяваме се, че с течение на времето производството се стабилизира, което е и същността на проведения капитален ремонт. Ако давате по телевизията, не подавайте нищо. Не. Ход на блуминците. Цяла Европа махна блуминците. Ние дето правиме тия работи, иначе за такова да знаете, че не е някакво рално старел. Има нова техника, която всички сте внедрили, така че шумотевиците, където се дигате едно време за блуминга, това не са предмет на шум. Тежка грешка. Нещо особено да правиш блуминг, когато всички са направили машини за непрекъсната раздирка. Това не бъде присъствено.
не само шведски. Технологията, която е заложена, на базата на която е изграден комбината, без Блуминга не може. На този етап. Блуминга е това металургично съоръжение, което подава заготовките за всички останали цехове на комбината. И на този етап това е основната, бих казал, производствена мощност на комбината. Но мое виждане е, че ние като цяло правим това, което другаря Живков най-сполучливо и най-точно го каза. Че осъществяваме не техническа революция, а козметика. Повърхностна козметика, което в крайна сметка не решава проблемите. За новите технологии, които през последните години знаем, че се осъществяват в металургията, това е въпрос, който тепърва предстои да се решава. Но на този етап, без Блуминга, комбината би спрял. И на този етап ние от такава и гледна точка виждаме нашата работа и разглеждаме нашето участие в изпълнението на този капитален ремонт. Вероятно, живи и здрави, след години ще участваме в изграждането на нови съоръжения, които ще бъдат заложени на съвсем друг принцип технология, но това е въпрос на бъдеще.